И как сме днес? Днес ще играем паркур в едно яко сървърче. Да, ще играем с Макси. И нека да се запътим към паркура. И общо взето паркура е от 4 левела. Първи, втори, трети, четвърти. Четвърти е бъгнат. Може направо да отидем към четвърти, но ще започнем от първи. Така, Макси, ти почти си го минал, окей. Леко лаги. Първи е един от най-лесните. Браво на тебе. Как ще паднеш на първи? Да бе, това шифта без да исках и не можах да случа. Окей. Яко е, че с този сървър може спаун, телепорт. Така че ако един мине нещо, веднага удряме телепорт. Аз минах първи левел. Ти си го минеш ли да ударим един телепорт? Чакай сега първо да види дали ще го види. Някак да не го минеш, смисъл. Лесно е, то заваля дъжд. Дъжд завалей. Аре, на последното си. Да, айде телепорт. Да, и айде Влад да ти го напиша. Да, той брат ми е първи клас, не може да напише един телепорт. Ей, трябва да му го пиша. Мен не му е бе. Ще му го напиша, нали, за 2 секунди. И ето, първи левел минат. Сега сме на втори левел. До някъде и той е лесен. Сега той има мъгла. Пак той е бък. Хора, ще се върна след малко. И ето, върнахме се. И нещата са оправени. Продължаваме си паркура. Макс, ти да вземеш да минеш един паркур, защото срамно е да минеш един. Аз да мълчам. Как още не сме минали левел втори паркур? Ба, ние сме големи нобове. Мина ли го? Падна, нали? Макси падна. Тъкно щях да мина едно купче и ти ме разсея. На последното купче ли беше? Нещастник. Ха-ха, нещастник. И ето левел втори е минат. И сега ще изчакаме Макси. Още 5 минути някъде ще... Може. Макси, ай вземи го мини поне левел втори, защото друго няма да минеш. Телепортираме. Няма да те телепортна, минаваш го. Аре бе, Макси. Аре бе, Макси, телепортираме. Няма да те телепортна, ще си го минеш. Без сървъра, паркура, всичко горе-долу е яко. Той сървър го намерихме наскоро. И да, як си има PvP. Може да си строиш извън всичко това. Извън спаун, може да си направиш къща, да си строиш, да си оцеляваш. Така че сървърът си е як, да. Телепортираме. Минаваш. Няма да ти телепортне. Така, има да си почакаме. Макси, ярдей! Мини го. Аре, как ние минеш левел втори, бе, Макси? Ти си голям. Но... Аз те разсейвам. Добре, хора, ще мълчиме, за да не го разсейваме. Браво! Телепортираме.
няма, ай, последен път ще се опиташ да го минеш. Пърна. Добре, дай. Ба, си, нупчето, дай да ти го напиша. Нубар. Макси е нубар. Макси е нубар. Макси е нубар. Опа, чакай. Ето. Тъпацата е. What? Не ми дава. Не ми дава. Тъпат. Не ми дава. You not have time to... Ох, Макси, не си го написал правилно. Дай. Дай, че ще ударя, губим време. Така, чакайте. Един момент само да му го напиша. Ето, дай. Сега, хоп. Ай, тук си. И отиваме левел 3. Аз въобще не знам, защото взех с мен в този клип, като ти нищо не правиш. Абе, май в сървъра сме само ние, знаеш ли? Знаеш ли, че сме трима? Трима ли сме, я? Да, трима сме. Един момент. И така малко спиране, но вече сме тук. Докъдето стигнахме и паднахме. Левел 3. Мен не ми е много лесно за минаване, но Макси го мина. Миналия път брат ми го мина и да. Но този път той не струва. Не може да мине левел 1, не може да мине левел 2, пък камо ли левел 3. Нали, Макси? Така. Какво правя, бе? Ти къде си сега? Браво, бе! Супер си! Обичам паркурите, но мразя паркури с такива педалски. Нам левел 4 не е много труден май, колкото са ми казвали. Браво, бе, Макси, скачаш го това? Прибързах да го кажа. Майка ти жиба! Ти някъде до мен ли си или? Точно до мен си. Точно до мен си, Макси, така че мълчи. Така. И така отново спиране. Но това с нищо не пречи. Така. Макси, по-добре остави паркура на мен, защото ти няма да го... Успокой се. Макси, ай стигни до някъде, бе, брат. Ми стигнал съм вече, ама ти ме разсейвана. Аз те разсейвам. Както те разсейвах и на левел 2 и на левел 1, нали? Харе, бе! Спри се! Но той си почва от левел 1, той не може да дойде при нас. Да, защото трябва да е на такова. О, майка ти! Добре, Максими, ако не минем левел 3, направо ще скочим на левел 4.
Как няма минем то лесен лево? Аз съм на 4,5 сърце. Защо когато снимам не мога да мина нищо, а винаги когато не снимам минавам всичко. Да, защо съм не се идваш и не... Майка! Да, на последното. Еми хора, виждам, че не можем да минем левел 3, така че ще се включим направо на левел 4. Сега съм... И ето хора, как ще се случи това? Тъкмо ще спра клипа, си кажа дай да се пробвам още един път и ще взема да го мина. Просто супер. Не, това много го мразя. С тия шибани. Нищо. Ще гледаме да го минем. Макси, ти къде си? Ами аз съм под тебе, ма вече трябва да умра. Да, аз му ударих телепорт и той вече си натисна табелката, така че... И той е на левел 4. Не бе, педалшата им бънка на лилипутски. Макси, ела тук го пребия той. Чакай, че сега умрях. Окей. Аз се изгледа от левера. Случва се. Не чух, какво ти дай. Много мразя такива педалчета и бър. Аз губих. Добре. Има още един. Той ни е тим. О, сори. Той иска да си скача. Чакайте да ми зарежда тук. Еми шанс. Ето и на него ли му зареждат? Добре. Ще излезе. Що ме бутна? Не съм аз. Пак са под тебе. Еми Макси бъгва. Пак заваля. И хора, левел 4 невероятно няма да го минеме. Затова не очаквайте много. Знам, че това е лесен джъмп, но за нас не е. Лаги. Оправи се. Как мога да си ги такова чуковете? Максим, откъде да знам? Ай, си пробвам още един-два пъти, ако не мине, значи няма да се получи. То накрая ще го пребия. Ще пак. Майка ти дойда. За какво ме биеш, бе? За какво, бе? Мерси. И аз съм виж какво да правим. Виж сега би е по-дал. Еми хора, дано да ви е харесал този клип. Ако да, лайк. Ако искате да ме следите, абонирайте се за мен и ще се видим, когато се видим.